Лечко стапяй, беладоне, лечко стапяй ледо, лечко стапяй ледо, бролю и прах да не дигаш, беладоне, прах да не дигаш ледо, прах да не дигаш ледо, бролю и Ами песента е в моето сърце, песента е в кръвта ми. Аз не мога без песен. И това, разбира се, дава един прав път. Това е, да, разбира се, но това всъщност е зеления светофар, през който аз минавам. Дека се намирам лемале на търна полена. Лошото е, че ние тук на местна почва успяваме да го запазим. Но ако говорим за едно възраждане на народното творчество, а не на личното творчество, дето сега го наричат, нали, моя песен. Да. Какво значи народна песен твоя? От другия си взел 5 думи и от този 5 думи си накъдрил някаква мелодия. Така, да. Не става така. Извора е такъв богат. Тя завършва техникума по текстил в София, но музиката и любовта й към фолклора я насочват към народното пеене. Започва да пее народни песни от ранна детска възраст. Тя е носителка на редица престижни награди в България и чужбина. Започва своята професионална кариера след постъпването й в ансамбъла за народни песни на Българското радио и телевизия. От 2012 година насам тя се занимава и с педагогическа дейност. Предава своя опит и любов към народната песен на своите ученици. За мен е удоволствие да ви представя една от най-великите български певици у нас, солистката на мистерията на българските гласове Елена Божкова. Здравейте, много благодаря, че приехте. Здравейте, много ми е приятно. Госпожо Божкова, вашето професионално израстване като певица започва след постъпването ви в ансамбъла за народни песни на Българското радио и телевизия. Реализирате много записи на БНТ и БНР и самостоятелно, и в дует с други големи изпълнители, утвърдени вече. Разкажете ни малко повече за този период, как стигнахте до там? Вижте, аз през 1972 година постъпих в ансамбъла за народни песни на Българско радио и телевизия и бях безкрайно щастлива, че попаднах в една среда на звезди, където имаше какво да се научи все още, независимо че аз носех репертуара от моето родно село Ресилово и песните на моята майка Цвета Соколова. Години наред аз съм пяла, но тогава, когато попаднах в хора, започна наистина моето професионално израстване. От тогава аз се стрема да разширя репертуара си с песни на моите колежки от всички фолклорни области, защото след като си вече в професионален състав, трябва да можеш и другите стилове, родопски, тракийски. Традиционни. И тук, като ги чух тия, веднага тук. Какво да правиш? То е емоция. То е емоция. Просто не само, че тя е атрактивната и умее да ни хване и да ни подтикне, а и ние си го обичаме това нещо. Ние сме имали тригласни такива сложни песни. Тук много неща бяхме постигнали, но имаше и съвсем друга организация. Имаше лагер сборове, на които се учиха по 10 песни. Само това правихме. Тренировка, воля, свобода и само това. И върнахме се тук с песни. Може би на 50 годишнината издадах първата си книжка "Обич" и така продължих да пиша разкази, импресии, новели. Почнах да се вдъхновявам от много неща от живота, вземах темите, срещите ми с живи герои. Всъщност вие описвате в вашите книги реални случки, така ли да разбираме? Ами има и такива, има и такива. Има легенди, има импресии, има може би любовни импресии. Нещо, което може да вдъхнови младите хора, може да получи младите хора, но една от книжките ми е наръчника за дълголетието на певческия глас.
това, което представлява голям интерес за студенти, за... Предназначение точно за млади хора, които да се, така ли да разбират, за тази конкретно книжка? Разбира се, този наръчник, така казан от мен, дава съвети как да запазим гласа си дълго време, и то по здравословните причини, здравословните причини, които ще продължат добрия глас. Също превентивни мерки при боледуване, хигиената на гласа, как трябва да не се пазиме от многото пеене, както е казал един от нашите композитори, Димитър Динев, той казва така: не се плашете да пеете много, защото брадвата колкото повече реже дърва, тя острието й става все по-лъскаво. Така и с гласа, но има изисквания, които трябва да се спазват стриктно. Шопи Евгения, ой, шопи Евгения, на глави носат овчи кълпаци, ой, шопе, овчи кълпаци. Ура! Орат се държат геги криваци, ой, шопе, геги криваци. Орат се държат геги криваци, ой, шопе, геги криваци. Носител съм на грами, но тази година бях безкрайно щастлива, като навърших 75 годишнината си. Bях наградена с кристално огърлие на Съюза на музикалните дейци. Години наред също работим с певчески групи, няколко поколения чучулиги в квартал Враждебна. И знаете ли, аз вечер се прибирам удовлетворена от това, че съм дала от себе си нещо и съм получила от тях. Вече споменахте и вие самата, че сте били част от мистерията на българските гласове. Разкажете ни малко повече за този ваш период и всъщност как се случиха нещата, как попаднахте там? Ами чрез конкурса при Красимир Кюрчийски. Беше минал конкурса всъщност за хора. След това се събра комисия специално за мен да ме чуят. И при 17 души жури, композитори, наши музиканти в радиото ме прослушаха, приеха ме и аз бях много щастлива от този факт. Знаете ли, когато излезе човек на сцената, нали, когато пее пред публика, а зад себе си има един хор, който хармонизира с това, което ти поднасяш, то е невероятно преживяване и аз имам чувството, че съм в други измерения. Каква е вашата формула за щастие? Вижте, не е само музиката. Живота, така както си го направиш. Така както сам си предначертаеш съдбата, защото има дадености, но има и неща, както е казал Господ, дава, но в кошара не вкарва. Така че това, което аз мога да направя от себе си, аз го правя. Моята майка беше тя почина на 100 години, 1 месец и 10 дни, но тя казваше, като поработиш малко повече, всичко ще ти мине. Всъщност, какво се стремите да предадете и на какво се стремите да научите своите ученици и възпитаници? Вижте, всички казват, вие, госпожо, не сте егоист, всичко давате от себе си. Това е така. Аз се стремя да дам по същия начин на зелена улица на много мои ученици, последователи, фенове. И аз винаги съм давала от себе си не 100%, 200%, каквото може да се даде от един педагог, който иска да даде. Тя е уникална. И ние подбрала, не е добре, не подбрала, уникални сме. Ако вашият живот беше филм, как би се казвал той? Не съм се замислила, но това може би е тема за нова книга, която бих озаглавила песента "Това съм аз". Какъв е вашият идеал в живота и успяхте ли да го постигнете?
Винаги човек гони някакви висоти, има много върхове за покоряване и аз мисля да не спирам.